Добро утро отново. Днес синдикати, работодатели и, разбира се, управляващите се събират, за да видят какво може в рамките на настоящия бюджет, гласуван от предишното правителство, да отиде за най-бедните. Част от анонсите вече ги чухме от страна на управляващите. Вчера гост в студиото беше министър на труда, социалната политика и вице-премьер в служебния кабинет. Днес даваме думата на доктор Константин Тренчев и на Камен Колев, който е заместник-председател на Българската стопанска камера, т.е. синдикати и работодатели, останалите в така наречена тристранка. Днес се събират. В колко часа започва среща? Преди да ви дам думата за това, за което ще говорите по същество с управляващите, идеята, призива, не знам как да го нарека, на служебния премиер Марин Райков, индустриалния капитал, индустриалците, много богатите хора в България, да намерят механизъм да помогнат на много бедните. Ама това как ще бъде облечено в някаква конкретика? Какво е точно това? Как си го представяте? Премиера не каза нищо повече, но държа да кажа, че в света има подобни прецеденти, когато една държава е закъсала до стадии на умиране. Искате накратко за механизма? Ами аз мога да се спра на два случая. В Марокко краля направи подобен призив, новия младия крал, след като бащата Хасан почина. Тогава всеки даряваше кой колкото може. Един 5, един 50, един 500 и нагоре. И всеки получаваше специален фонд. Специален фонд, който, разбира се, се надзирава и се знае всяка стотинка за какво се харчи. Всеки получаваше и специален знак. Втори пример мога да дам с Южна Корея, където хората са стигнали дори до там да даряват пръстеници, обицици в името на държавата. Но това предполага първо да си нация и да мислиш, за да може тая нация да тръгне на някъде, което е изпаднала във време на трудност. Не знам доколко ще сработи тук, но само апела към индустриалците не са само те хората, които имат пари. Има хора, които не мога ги наречиш индустриалци, които имат доста повече даже. Защото малко хора в България са богати от труд. Не знам точно как я вижда като методика и изпълнение, но е възможно всеки да дари по нещо. Вашето мнение накратко по... Приемаме с разбиране този призив, да, този апел на премиера, но искам да кажа, че и в момента има... Ние го наричаме като бизнес поведение, корпоративно, социално отговорно поведение. И това са спорадични компании. Неща, да, част от тях облечени в реклама. Нали, тук така говорим е, за друго. Видите, така е. Но дарителството е част от цялото това поведение. Ако видите в сайта на много компании, има доста такива инициативи, които са насочени към подпомагане, включително и с социални проекти на домове, на детски градини, на училища и така нататък. Но все пак основната роля на бизнеса, според нас е, отговорната роля е да създава работни места. Това е трайното решаване на проблема. Да създава работни места, където хората достойно да изкарват, честно да изкарват своята прехрана. Тъй като възможностите, другото е примерно да давате 2 литра олио или 2 кг рис, това е някакси... Временно не решава, не е трайно решаване на проблема. Какви претенции ще имате днес по време на тристранката за трайно решаване на някои от големите проблеми? Къде да започнем? Аз се радвам, че министър Костадинова прие заседанията да са абсолютно открити и да се дават, за да видят хората кой за какво се бори. Второ, ние настояваме... На сайта. Да, ние настояваме да променим правилника и решенията на Тристранния съвет да не са препоръчителни, защото в сегашното си състояние правителство може да реши нещо и то просто ни уведомява и ние нищо не може да кажем. Може да ги оплюем, разбира се, но какво от това? Въведе някакъв режим на гласуване. Именно и с две трети определено решение да не може да се приеме или да се приеме. Например, правителството казва нещо, което не харесва на синдикати и работодатели, като, например, хайде да обложим лихвите, което направи Дянко. Всъщност той дори не ни го каза, защото знаеше, че го оплюем. Обаче синдикати и работодатели казват, тая мярка е идиотска, те всички разбраха, че е идиотска и ще я махат. Нали? И това нещо не може да стане. Иначе ние там сме в ролята на някакви наблюдатели и статисти. Моя ни звънат им телефон да ни кажат какво са намислили или най-добре с обратна разписка, за да не може да кажем, че не сме го получили, да ни информират. При това положение не виждам смисъл от този диалог, ако от него не проистече някакво решение, уведомяване. И за какво е този диалог, като ни уведомяват? За какво ще настоявате днес?
Еми днеска това, за което ще настояваме, е за минималната работна заплата. Знам, че работодателите ще скачат. Освен това, гледаме на това като просто една временна спасителна мярка. Минималната да нарасне с колко? Стриктно сме се съобразили с това, което може това правителство да прави, защото то има едно страхотно оправдание. Няма парламент, ами това можем, нали, да правим. Всичко, което предлагаме, е в рамките на неговите възможности. Ние ще искаме с 20 лева, но по-важното е, че ние ще настояваме да се договориме за формула, по която тази минимална заплата да се показва и в бъдеще, защото иначе е така гледаме и казваме, искаме 310, искаме 330, защо не 332 или 328? Имате протегната ръка, струва ми се, социалния министър, тя вчера такова намерение заяви. Макар да беше така... После за майчинските, смразено... вие виждате, днеска насякъде пише, че в България са родени бебета, колкото 45-та година, когато сме доста по-малки. След военна България. И така, так, всичките пищат за тази демографска катастрофа, криза е много малко казано, много меко, нали, а... Нещо трябва да се прави реално. Какво ще настоявате за майчинските конкретно? За майчинските, за минималната работна заплата. Имаме идеи откъде какво вътре да се преразпредели. От сега ви казвам, например, 100 милиона има за подслушване. Предвидени в бюджета на МВР. Който и да питате от вашите оператори, всеки казва, бе, това не е за телефон. Нацията е истеризирала от това, че всеки слухти и слуша и така нататък. Нали, има неща, откъдето може да се дръпне, но пак казвам, това е едно временно решение. За да има трайно решение, тук съм съгласен с колегите от другата страна на барикадата, трябва да тръгне икономиката. Дянков реши, че ще пълни бюджета като юрне фолк певици, дискотеки, нали, да събира някой лев. Сигурно много са крили. Естествено да има някаква финансова дисциплина, но така не се пълни бюджет от артисти и от това. Не се пълни. Той се пълни от работеща економика. Другото е като бонус отгоре, ако дойде нещо. Аллах кири. Същата работа. Минималната работна заплата. Да. И те да направим разходка по всички предложения на синдикатите. Ами вижте, по отношение на... Репетиция за това, което предстои да си кажете днес. По отношение на социалните мерки, това, което ние настояваме, те да са ограничени в рамките на най-нуждаещите се, да бъдат насочени към най-уязвимите групи от населението. Да не се разпростират към по-широки кръгове, тъй като това изисква повече средства. И тези средства ги няма. Това са тези, които са посочени и от новият вице-премьер. Това тези, са тези, които са... не са могли да получат енергийните помощи така, заради разлика в доходите, може, и към майките, след 2-3. Към хората с увреждания. Тези, които не могат сами да си помогнат. Съвсем ограничен кръг. И тук източника на тези средства да не бъдат капиталовите разходи. Тъй като поставяме под съмнение усвояването на евросредствата, това може да стане, източника тези средства може да бъде чрез търсене, чрез прехвърляне на едни текущи разходи в други. Съгласен съм с единият вариант. Има и други варианти. Например? Но въпросът е капиталовите разходи нека да останат, тъй като те са свързани с създаване на нови работни места, с по-трайно решаване на проблемите. Ние ще дадеме в момента на някои категории 20-30 лева, следващия месец няма откъде да дадем. Минималната работна заплата е и не е... Минималната работна заплата не сме съгласни по принцип да се вдига навсякъде, тъй като... Значи, който ми отговори вчера на въпроси, социалния министър не е съгласен, господин Тренч, може би знаете. Вижте, в момента половината от фирмите имат само един зет, това е собственик, който се занимава само с неговото си изхранване. Състоянието на фирмите не е добре. Не е добро. Между фирмените просрочени задължения са около 40 милиарда. Държавата към момента дължи по изпълнени вече обществени поръчки около 300 милиона. Невъзстановено ДДС, която е 340-350 милиона. Само болниците дължат близо 200 милиона. Това са средства, които се бавят, отлагат се плащане и които генерират междуфирмени задължения. Сега, голяма част от фирмите имат възможности и те са дали минимална работна заплата, която далече надхвърля тази, която синдикатите искат. Но това са в тези сектори, които могат да си позволят това. Но има една немалка част от малкия бизнес, което е едно 10% увеличаване, което от 310 до 330 или 40 лева, това силно ще ги затрудни. И се опасяваме, че това ще доведе до допълнително освобождаване на работна ръка или, защо да не го кажем, до фалит.
по време на кризата изчезнах около 20% от малки и средния бизнес. В строителството 40%. Състоянието, особено на малки и средния бизнес, не е добро. Това е малко в друга графа, може да го сложим, защото то е бум, нереалистичен и подграден на бетони. Цол, нашето виждане е там, където има възможност, нека да се вдига минималната работна заплата. Тоест, това да става на базата на колективното трудово договаряне, както е в металургията, както е в мините. Там е договорена минимална работна заплата над 400 лева. Но там има възможност, тъй като износа, конюнктурата е... Нали, работя в тази посока. Но там, където няма възможност и притеснява, силно притеснява бизнеса и има опасност да доведе до финансови сътресения и до нови безработни, там не е разумно и затова не бихме искали да разпростираме тази минимална работна заплата в момента. Имаше реплика, доктор Тренчев. Аз исках да кажа за енергийните помощи. Мисля, че съвсем лесно и бързо може да формулираме критерия енергийна бедност. Разберете, много неща се правят на око. Затова ние искаме да има правила. Енергийна бедност. Това е термин, за който стои много сериозно съдържание и го има в, ако не се лъжа, 24 страни от Европейския съюз. Какво е енергийна бедност? В Англия давам пример. Ако над 10% от доходите си ги изразходваш за енергия, ти си категория енергийно беден. Оттам се стига до извеждане на защитен потребител. Да, трябва да си сметка колко процента от българите кой ще влязат е този, в тази категория. Ами да влязат, това е истината сега. Държавата няма да има толкова пари, защото... И подпомагането да бъде с... Масово хората половината си пари дават за отопление. Поименно, поименни ваучери. Забирате ли, това е ценна хартия, която получава конкретния човек. И тази хартия не може да се търгува. Защото много хора получават дърва и ги продават. Нали? За ракия, например. За ракия и толкова. Поименни ваучери, нали, говоря като методика. След това вече да се види колко може да се даде на тия хора или да се опише, с което те могат да го вземат като платежно средство. Нали, то е слагане на някакъв ред в тази система. Да, разбира се, ако 2 лева са разликата и това нещо те вкарва в по-ниска категория, там има възможност тази скала да се разтегне, да се направи това нещо друго. Това според вас на фона на ниските заплати в България и може ли да направите грубо изчисление? Какъв процент от българите ще влязат? Зависи къде точно се сложи този таван. 10% от доходите. По-голяма част от доходите. Да, говорим за определение на енергийната. Ако по-голяма част нали, от българите влизат, ясно е, че тази граница трябва да е понижима, тъй като не е възможно по-голяма част от населението да се спонсорира или да се субсидира с тези ваучери. Но аз само друго нещо по отношение на енергийните цени искам да кажа. Остана скрито така за общественото мнение. От 5 март се намалиха цените за битовите потребители с 7 и нещо процента за различните ЕРП-та. Но остана скрито това, че това намаление за битовите потребители се компенсира или дойде за сметка на увеличение на цените за малки и средния бизнес, който е свързан към мрежите ниско напрежение. Със същия процент се увеличи цената на енергията, става въпрос на енергийната компонента за бизнес. И когато говорим за ролята на бизнеса да подпомага по някакъв начин бедните, ето това е един начин, който обаче не е правилен според нас. Значи ние товариме малки и средния бизнес, който ползва ниско напрежение. Но това е защото етикватно... се намали на всички господи работодатели. Не, увеличи се цената. Тук говорим за подпомагане на нуждаещите се. Така, но става въпрос за политиката по отношение на тези енергийни цени. Не е правилно да се понижава цената на всички битови потребители и на бедни нещо... и богати за сметка на бизнеса, който генерира и работните места и става неконкурентноспособен. По-правилното и вчера комисара по енергетиката на Европейския съюз го каза, по-добре е да се поддържа реалната цена. Той направо ни нахули. На реалната цена, а този, който не може да се плаща, който не може да плаща, да получава тези ваучери. Защото в момента ние поддържаме една по-ниска цена от тази, която би следвало да е. Разликата покрива малкият бизнес, но от тази по-ниска цена се ползва както бедния... С колко процента, ние ни кажете, средно са увеличени за малкият бизнес цените на тока? Адекватно, с 7%, сколкото е намалено, там е увеличено за малкият бизнес. Това е в енергийната компонента. Това става малко от единия джоб, преместен в другия джоб. Това остана скрито от обществото. Да, госпожо Цолова, цените... Но пак бизнесът пое тази разлика. И ЕРП-тата пак си получават печалбата, която си получават. Не, става просто, че в крайна сметка ЕРП-тата поеха по-големият удар.
тъй като там цената, потребителската такса за, за потребление нарасна, така че в крайна сметка бизнеса не получи съответното увеличение, а всъщност... Ясно. Госпожо Цолова, цената може да се намали и има обективни начини, ако цялата тая верига дълго хоро от производителите, от мините, като се почне, се мине пред централите, после е НЕК, абсолютно нереформирана черна дупка, какво да фърлиш вътре, изчезва. И се стигне до ЕРП-тата, включително ако цялата тая верига се санира, защото от всякъде се краде и шорти, като от чешма. Тогава може да искаме справедливо и ясно намаление на цените, защото то ще излезе. Иначе така гледаме, трябва да намалим цените, защото всички скачат. Нали? Хай да ги намалим с еди колко си процента. Дюс. Нали? Карат. Ако цялата тая верига се претръска и се затворят крановете, може да се стигне до едно реалистично намаление за всички по веригата. Нали? Но ние държиме на формулиране на тези критерии и най-бедните да бъдат подпомагани най-нуждаещите се, а тези, които могат да си го позволят, нали, да плащат реалистични цени. Това е което искаме. Много правихме проверки за тези сметки. На много места се оказва сметките са нормални. На някои места изведнъж 400-500% няма никаква логика. Защо стана това нещо? Още на този въпрос не е отговорено. Само 1% от сметките били сбъркани. Грешки в електромерите. Станало нещо, там проблем с буквите. На много повече хора сметките са нараснали взривно и на това все още не желая да дадат обяснения. Финал на нашия разговор, моля ви бъдете кратки и на двамата ще ви задам един и същия въпрос. Доверие в служебния кабинет имате ли? Ами ние сега се опознаваме с тях, нека да поработим малко и... Дълго време работи в тази област и то се е в администрацията. Предполагам, че имат желание да свършат нещо, друг е въпросът дали ще имат тази възможност. Да, за сега има желание за диалог и поне тези постове, които имат отношение към икономиката и социалната политика, действително се вземат от хора, които имат съответната подготовка. Надяваме се да има и тази чуваемост. По делата им ще ги познаете, е казано в голямата книга. Точно. Благодаря ви много за това гостуване. Разбира се, в BTV новините ще следим решенията, макар и не така обвързани с някаква задължителност на така наречена тристранка синдикати, работодатели и управляващи.